that you, Kella? Tik tak. Zajdą. Ej. Колко е мория си шо са брата. Че да хапси ляк се замъгра. Колко е ликова скрънуло туда. Пръси звук дуга, хеми е пъда. Колко е тога, ма пити бре бога. Се мой домога, тако е свуда. Колко е ликова, не стало бруда. Само изхуда, не съм брата. Трако изнесе, пище понесе. Моки за 10 ти пък е чумба. Аз му слуба, ще държите да гра. Че се туба и звучите труба. Дърто не се, не пипак те се чупен за тебе. Лъвнете евре, маш да картеш, като прочи се тресеш. Бокови коса и бъдещо не сме. Бокови коса, дели е север. Стой са магу, плако 109. Не да бринеш, може да пишеш. Аз ти будам вече до 9. Утери кусу, вече по 10. Тако е личе, вече цел месец. Не мой да причаш, ако назличаш. Ера ко причаш, врачи на ресет. На тераси кучо гледам на 60. Вземи спрати кода свърте 9-10. Знам да слуша Юмас Жандари из 9. Никад видо кеве ми бреневен.